днешния клип, как сте разбрали от заглавието, ще ви покажа няколко лесни прически. Ако искате да разберете кои са те, останете с мен. За първата прическа ще са ви необходими ластик и гребен. Така, да започнем. Така, вземете гребен и ластик. С гребена си приберете косата. Ето. Така. По този начин вържете косата си. Ето така. Отворете ето тук една дупка. Така. И пъхнете тази част. И затегнете. Получава се много хубаво. За втората прическа отделете косата си изцяло в другият край, в единият, и започнете да плетете плитка. Трябва да ви се е получило нещо такова сега. Раздърпайте плитката и така. И сте готови да излезете с приятелки или с познати. Така, хора, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, се абонирайте за моя канал и дайте thumbs up. До скоро!